Здравей! Чуваме се? Здравей, Да. чуваме се, да. Виждаме. Така. Това интервю е с Иво Киров, който е старши специалист от обслужване на клиенти или както повечето хора го казваме, от сапорта. Идеята е да се представиш, ако иска, с няколко думи, тъй като може би хората са контактували с теб, но не са виждали лицето. Аз поне не съм. Да, също сме се виждали на един съмит в столичен мол преди 2 години. То Сигурно. беше отдавна, да. Да, със сигурност с повечето от тях сме се писали на чата, с някои сме си говорили по телефона или сме разменяли имейли. В Юво съм от 3 години, за това старши, не заради възрастта ми. Ти си младши по моите критерии. За възраст. Да. Да. Общо взето аз съм в Юво от преди да стане популярна платформа. Може би след първите ми няколко месеца тогава така дойде по-сериозна вълна инвеститори към нас. Така че може да се каже, че съм бил с Юво в почти всяка стъпка от пътя. И даже макар и да прозвучи супер клиширано, вече чувствам и колегите си като семейство от вече толкова години. Супер, това е добре. Хубаво. Добре, сега аз примерно ми е интересно да знам какво вълнува най-много инвеститорите, когато се свързват с сапорта. Какви са им... Защо се обръщат към сапорта? Защото аз, примерно, съм един инвеститор, който почти не се обръща към сапорта, но между другото едно от нещата, които ми прави впечатление, че почти всички са доволни от сапорта на Юво, което е хубаво. Може да не са доволни от нещо друго, но не и от сапорта, не са се оплаквали, така че явно добро ниво държи, макар че аз трудно мога да споделя тук точно лични впечатления. Аз съм малко научен да си върша работа сам и в много крайен случай опирам като сапорта. Но за какво се обаждат най-много и какво се вълнуват най-много? Да. Нещата, които се вълнуват, доста се промениха след коронавирус. Преди това се вълнуваха от лихва най-много. Ти знаеш, ние сме предлагали по 14-15% доходност. И има хора, които са ми казвали, на мен ми е ниско, аз искам 18%, да кажем. Докато сега, когато разговарям с нов човек, регистрирал се на платформата, други неща чувам, казват ми, искам около 6-7%, 8%, важното е да се получават парите, да е стабилно всичко. Така че определено след тази зануляваща година за цял свят и така нагласите на инвеститорите се промениха. Наблюдавам ги как инвестират, какво им е поведението в самото инвестиране. По-трудно се ангажират с по-дълги инвестиции. Всеки иска буквално така най-кратичкото за по няколко месеца. Може би защото самите те не знаят в днешния свят какво предстои, но определено има промяна в очакванията им от инвестицията. Иначе за какво се свързват с нас? Основното това е автоматичното инвестиране. Радвам се, че хората смятат, че сме полезни. Стараем се винаги да помогнем с каквото е по силите ни. И наистина ние това винаги сме го казвали, че сапорта ни е силна част в Юво, силна страна, защото той е мигновен. Много хора са изненадани, когато пишат на чата, че отговаряме за секунди и че си пишат с реален човек. Примерно на други места за няколко въпроса може да ти отнеме и 2 часа, докато тук всичко става веднага. Така че се радвам, че им харесва това. Така както казах, с автоматичното инвестиране най-често се свързват с нас. Обикновено това се случва, защото те имат някакви стратегии в други платформи, но всяка платформа е различна, или пък виждат повече и по-различни филтри при нас и влизат и правят едно свободно съчинение на автоматичното инвестиране.
А, нали, все пак тези филтри са там, защото дадена компания отдава кредити с такива характеристики, но не всяка комбинация от различните филтри ще даде реални кредити. И може би оттам възниква това като препятствие. Честно казано, аз много бих се радвал в бъдеще половината филтри да се премахнат и да се фокусираме върху основните. Аз винаги така съветвам моите инвеститори да решат какво искат да получат като доходност, като нали, всичко как се представят инвестицията, да видят кой оригинатор може да им го предложи и да настроят спрямо това стратегията по-опростено. Това е хубаво, но това може да доведе до голяма концентрация към един оригинатор и имам такива точно случаи, в които чух за хора, които са инвестирали над 30% от портфейла си в CBC и сега не са много щастливи. Тъй, че не е добра идея в смисъл такъв, да, може би с новите продукти за опростено инвестиране, които правите, добре, но опростяването на автоматично инвестиране от гледна точка на по-малкото проблеми за сапорт е окей, но от гледна точка на софистицирания инвеститор не е добра идея. Аз имах предвид от рода на филтър като сума свободна за инвестиране от кредита, което е много устаряло, тип вноска. Да, такива, иначе другите. Аз не ги ползвам толкова. Аз вече почти 5 години, ще стават 4 години и половина след първите инвеститори в Филосъм, никой не съм ползвал сума свободна за инвестиране. Нали? Да. Тоест, щом тази сума покрива нали, всички останали критерии, дали тя ще е 2 евро или 20 евро, за мен е едно и също. Нали? Това няма да промени нещо. Да, така има такива, както примерно оставащия падеж на кредита преди беше само, те го добавиха скоро сега, а преди имаше и други филтри, само с това се постигаше и беше трудничко, но наистина да, има някои неща, които могат да се оптимизират там. Честно казано, смятам да бъда нагъл и да припиша заслугите за филтъра срок за изплащане на себе си, защото аз съм инвеститорът, който може би най-много даваше негативна обратна връзка за начина, по който се задава период. И вече всъщност от началото на 2020 година имаме срок за изплащане. Изключително лесно, просто се записва една цифра, без значение колко брой вноски, без значение какъв тип вноска. Дори по този начин се откриват и много повече кредити. Да, със сигурност. То другото е доста по-ограничаващо. Ако на мен едно време ми се спомнях, за да направя примерно 3-месечен кредит, аз си смятах колко седмици са и се правя филтър за седмична вноска само и така нататък, иначе нямаше как да се случи. Нормално е съпорта, който е с контактуване прекъснато с клиенти, да е един от двигателите за развитието и подобряването на платформата, така че хубаво е, че този филтър се е появил сега. Ако може да ми добавите още един филтър, ще бъда много щастлив. Нали? Веднага казвам една идея. Инвестирай в този автоинвест не повече от еди колко си процента от портфейла ми. Да, сега към настоящия момент може да се ограничи на ниво сума с размер на портфолио, да. Но това също е хубава идея като нали, диверсификация с това портфолио от такъв процент. Надявам се в бъдеще в даден момент да го има, защото ще бъде много полезно за инвеститорите, а освен полезно ще бъде и лесно. Нали, имам предвид лесно да се инвестират средствата, за да може да са според техните критерии. Може би е интересно да споделиш тук и как работи автоинвеста, защото някои хора не го знаят. В смисъл, механизма на работа на автоинвеста, той е важен и понякога им се струва, че нещо не им се случва както те го очакват. Това е от непознаването на механизма. Аз го знам, но предпочитам да го разкажеш ти, вероятно ще е по-точно. Да, автоматичното инвестиране, ако има повече от едно, инвестират в 10 различни кредита и активира след това следващото, разбира се, ако нали, има толкова баланс, като
с приоритет е това портфолио, което е създадено по-късно и съответно е редактирано по-късно. Това също се надявам да има в бъдеще по-лесен начин за приоритет да се задава, като портфолиото от тези кредити, които открива, то инвестира в тези, които са с най-висока лихва спрямо по зададените критерии. Спрямо зададените критерии, да. Като хубаво е, аз поне така правя, когато коментирам с някои от инвеститорите бъдещата стратегия, като избере дадени филтри, тъй като голяма част да кажем, преписват стратегии от интернет, не знаят в нали, какви кредити ще отидат парите, могат да си направят някакъв тест на първичен пазар с тези критерии, да видят в кой оригинатор предлага такива кредити, какви са самите кредити, просто да имат повече информация. Нали, звучи като занимавка, но реално това са парите ти и не мисля, че ще отнеме повече от час да се запознаеш с всичко. Абсолютно правилно и напълно подкрепям, защото аз съм един от тия, чието стратегии приписват много сериозно едно към едно. Да. И понякога, не само за Юво, да, и понякога аз самим казвам, ама защо не обновиш, тя тази стратегия не дава вече резултати? Аз казвам, аз не искам да я обновя, съм ви дал като пример на поиграйте си, запознайте се, научете се, тия пари са ваши, нали? Тази стратегия, примерно статията е написана преди 2 години или преди 3, може би била най-добрата тогава, но сега не е. Платформата беше много по-различна преди. В твоята стратегия, която е там с закъсняващите кредити, определено е вложена доста мисъл. Тя беше вярна тогава. Да, но кредити с висока лихва, примерно качваме ги, да кажем, в денят Хикс и на следващия ден вече са изкупени тотално. Хората, нали, голяма част инвестират и в такива. И технически няма време те да закъснеят толкова. А пък вече нали, такса просрочие, те пак могат да получат доходност. Някои от кредитите така и така в последствие най-вероятно ще закъснеят и отново ще могат да се възползват и от допълнителната доходност. Иначе казвам е добро място да кажем на всички инвеститори, които гледат старите видеа, в които обяснявам тази стратегия, че аз самия отдавна не я прилагам, че тя вече не е актуална. И че логиката зад нея може да има някаква, но тя вече е малко по-различна. Определено има, да. И в този момент, в който е била написана, е била вярна, но сега нещата не са такива. Ако трябва да кажа каква ми е стратегията сега, много проста. Първо изкупувам всичко на eBankar, което има. След това изкупувам всичко от оригинаторите на MFG и след това купувам малко от Nordcard. Това е простата ми стратегия на Юво. Нали? Вече оттам нататък какво, защо и как. Определено не ползвам филтър по седмици, не задавам закъснения в никакъв случай. Така че да, приписването на стратегия от интернет не е добра идея, особено сляпото. Тоест, хубаво е да разбирате принципа за нея, да я използвате като модел, ако искате, да разберете каква е логиката, но първо тази логика може да не е вярна, защото всяка една инвестиционна стратегия си има времето и мястото. Нали? Тоест, в един пазар, примерно, ако щете, ако говорим за акции, който отива нагоре и който върви в страни или който пада надолу, стратегиите са коренно различни. Ако прилагате една стратегия при други условия, няма да се случи. Добре. Дори в различните peer-to-peer платформи, всяка предлага нещо различно. Ако трябва да съм откровен, не знам дали така няма да засегне нещо по-деликатно в момента, но най-вероятно със сигурност всъщност сте коментирали с Алекс и с Иво ситуацията около любимият на всички в кавички CBC оригинатор. Причината за това някои хора да имат по-голяма част от портфолията си в този оригинатор е именно преписване на стратегия от интернет. Няма да казвам имена на твоя чуждестранен. Не е твоя, не. Не е моя. Колега е друг блогър. Общо взето тази стратегия
този човек беше направил по-специфично за тези кредити, когато бяха активна компания на платформата и съответно те бяха тези, които с тези критерии отговаряха единствено с нали, малко изключения, като примерно и банкар или пък Fast Finance, които също са в така този клас кредитополучатели АБЦ и с висока лихва. Така че голяма част от тези хора реално поради това се случи, поради преписване на стратегии, без самите те да видят къде отиват средствата, колко процент от портфейла отива там. Иначе казано, както аз го казвам, безмозъчното инвестиране води до безмислени резултати, нали, Да. които не са особено добри. Да, мислете. И много интересно е следното. Аз, например, съм един от хората, които нямаха никаква експозиция към CBC, освен малко преди да фалира. Тоест аз купих няколко кредита на вторичния пазар с отстъпки от порядъка на 10%. Те са съвсем символична сума от пазара ми, но аз никога не съм инвестирал примерно в кредити на CBC. Също така избягвам и всички други оригинатори, които са свързани с финансиране на малък бизнес, защото за мен те са много по-рискови. Хората смятат, че малкият бизнес е много по-сигурен кредитополучател, отколкото случайно преминаващия неплатежоспособен гражданин, който е обикновено клиента на бързите кредити, но всъщност това не е така. При един добър оригинатор, който е направил правилните изчисления колко от тия кредити ще фалират, резултата в бързите кредити обикновено е по-добър. Да, хубаво е да не се приписва от интернет или поне да се прави с разбиране. Четенето с разбиране, писането с разбиране са важни неща, за да имаме добри резултати. Да, хората се притесняват, че примерно няма да направят най-добрата стратегия или пък не разбират и не се доверяват сами на себе си и на това, което искат, докато просто да отделиш малко време да седнеш да кажеш, нали, аз какво искам от тая платформа, какъв процент, какви кредити, разглеждаш си какво предлага, разпределяш си. Нали, доста е неприятна ситуацията, но всяка инвестиция носи своят риск. Вече, нали, Алекс е разказала повече за тази тема. Добре, т.е. искаш да кажеш, че ако сега аз вляза да се направя един автоинвест, който искам да инвестирам в кредити само клас А до 3 месеца и с доходност над 15%, няма да сработи добре. В никакъв случай няма да намериш нито един кредит. Сигурно се знам, че няма. Да, добре, хубаво. Тоест, съвършените неща ги няма в Ilvo, само just good enough. Тоест, този подход към инвестицията достатъчно добре е доста по-добър, отколкото перфектната инвестиция, тъй като перфектната инвестиция е като перфектната жена, например. Тя просто не съществува. Добре, и перфектният мъж да не бъдем, нали, да не стане нещо политически неправилно. Добре, интересно какви проблеми срещат най-много, освен извън автоинвест? Това, окей, разбрах, там е. Друго нещо има ли, което да е? За мен либите. Имаше по едно време. Да. Най-вероятно вторичния пазар. На барбака ли са инвеститори с кредит на сценка 100%? Да, това също е нещо, което преди тези инвеститори, които бяха и по-нови, не обръщаха внимание. Ние за това преди ограничението на надценката беше 100%, сега сме смъкнали до 20%. Реално на вторичен пазар последните 3 полета ти показват, че се случва нещо с тази цена. Някои хора го изтълкуват едва ли не, че 100% в червено е, нали, 100% сигурна доходност. Което, нали, разбирам ги, хората не са длъжни да познават платформата, но винаги могат да прочетат в сайта или да попитат съпорта. Ще отговорим веднага в работно време. Ако пишат в извън работно време, на следващия ден сутринта първото нещо, което правим е да отговорим на съобщенията. Така че бързо ще дадем отговор. Иначе вторичен пазар пък е чудесно място, ако знаеш как да го ползваш.
защото там има кредити, които вече ги няма на първичен пазар. Има кредити от, примерно, преди няколко месеца, когато е имало лихва 15%, да кажем, в евро. Вече в настоящия момент, в който правим интервюто, няма. В бъдеще може пак да има, нали, аз няма как да кажа. Може да се купи пък кредит, който е с вече история на погасяване, защото нали, някои хора предпочитат да има платени вноски, за да се знае, че този кредитополучател е сериозен и плаща. Реално вторичен пазар дава тази възможност да видиш, че има плащане, как е плащал, кога е плащал, а пък тези кредити с отстъпка директно реализираш доходност. Тук може би е добре да кажем, че аз лично смятам, че ако искате да излезете, вторичния пазар е добър изход за предсрочно излизане от инвестицията, но всичко останало, което правите на вторичния пазар е спекулация. Това е най-малкото трейдинг. А трейдинг на инструменти с фиксирана доходност е нещо много доходно, но и не по-малко опасно от всеки друг трейдинг, така че умната с покупката на кредит на вторичен пазар. И още нещо, когато купувате кредит с история, особено кредит, който е с амортизация, това потребителски кредит с равни вноски, имайте напред, че вие ще получите страшно малко лихва. Тази лихва, която получавате, е за целия живот на кредита. Когато му остават последните месеци, тя е много малка като дял. В началото на един кредит се плаща повече лихва, по-малко главница. В края на един кредит се плаща повече главница, по-малко лихва. Това повечето хора не го знаят и си мислят, че купувайки кредит, на който е примерно от 24-месечен кредит, на който му остават 3 вноски, те получават, нали, лихвата, която всъщност е написана срещу кредита. Не е вярно, няма да я получите по никакъв повод. Да, това е друго, което малко се затрудняват някои инвеститори, да разберат самия принцип как се получава лихвата. В част от случаите е така, както разясни, с амортизация. В началото е по-висока лихвата, тъй като самата сума, която се дължи е по-висока и с течение на времето спада. За други има кредити, са равни вноски, винаги лихва, главница. За трети пък първо се плаща лихва и накрая примерно главница. Вече според зависи самия кредит. Тази информация е достъпна от самият погасителен план. Там е описано всичко, което се изисква от кредитополучателя. Добре. Друго интересно, какво бихме могли да обсъдим? Да? Да, те може би вече са разбрали повече от хората, но любимата на всички препоръча и приятел сега е с нови условия, още по-достъпни от преди. Освен, че вече минималната сума за участие е 1000 евро, бонусът, който се получава е 1,5%. Максимума е 150 евро, разбира се, еквивалента и в лева. Тези инвеститори, които са част пък от Gold клуба, за тях процента е 3 и максималният бонус е 300 евро, което малко трудно намира аналог на peer-to-peer пазара. Иначе за самият Gold клуб също има особен интерес, особено напоследък в последните месеци. Тези допълнителни привилегии, които са част от него, доста блазнат някои инвеститори. Ние преди малко... например. Всъщност Gold инвеститора не само той получава 3%, ами и препоръчени от него получава 3% бонус. Така че и двамата се облагодетелстват по този начин. Говорихме за вторичен пазар. Там тези, които продават кредити и са Gold инвеститори, нямат такса за продаване и техните кредити се визуализират с предимство на вторичен пазар. И автоинвесторите с предимство. Моля? И автоинвесторите им с предимство. Точно така, да, това е друга привилегия. Получават информация един ден предварително, че ще се качват нови кредити, че ще има нова кампания, нов оригинатор, така че определено може да направи самото инвеститорско преживяване още по-добро.
Категорично съм съгласен. Тук наистина Да, другото хубаво нещо е, че примерно а, получаваш кредитите предварително, един ден предварително, че ще бъдат качени. За да, някои оригинатори, като например и Банкар, който пак казах, те са ми един така доста любим оригинатор, който обаче пуска твърде малко кредити, за да задоволи търсенето, което е хубаво, нали? Доколкото аз мога да се допирам до тях. Ако не мога, не е хубаво за мен, но в случая за мен е окей. Хубаво е, че знам примерно, че утре ще бъдат качени. Най-малкото, което мога да направя, е да се спра останалите автоматични портфолио, за да не инвестират те или да вдигна сумата на максималната сума в един кредит на съществуващото ми портфолио, за да получат така един хубав нов транш от кредити от оригинатор, който искам, при който има дефицит. Сега това да има дефицит в днешно време си е сериозно постижение. Нали? Но факт. Те определено са любимци на много инвеститори. Не знам дали заради 16-дневната гаранция, която е, нали, нещо само за тях конкретно, или просто така имат много добри впечатления от кредитната компания, но много инвеститори ги харесват, питат кога ще се качат нови кредити. Да, те са успешна компания, но са по-малка към момента и затова и качват по-малко кредити. Но пък получиха финансиране, мисля, че 1,5 милиона евро, може и да бъркам сумата, през изминалата година. Ще разрастват пазара си и извън Испания, така че се надявам лично аз да качват още повече кредити на платформата. Или ще да ги качват само на Юво, което също е добре. Да. Те избраха да сме им ексклузивен партньор, така че каквото имат в peer-to-peer средите ще бъде при нас. Което се радвам изключително. В интерес на истината и аз се радвам, нали, защото да, аз мога да кажа за мен защо са така доста привлекателни. Значи първо заради късия период на байбек. Тоест ако аз знам, че получавам лихвата, която ми е написана, не лихвата, която ми е написана, минус 2 месеца примерно, които няма да получа нищо. Плюс това има обезпечение, което малко или много, дори когато обезпечението е стара кола, то винаги, ако е сметната добре съотношението заем цена на обезпечението, нещата са доста по-добри от никак. Нали? Да, има байбек гаранция, мен това не би трябвало да ме касае пряко, но всъщност ме касае, защото ако един оригинатор не е финансово стабилен, какво значение има, че има байбек гаранция, ако той не може да я изпълнява? Защото има и такива случаи, те вече го видяха. Нали? Тоест, аз любимото ми, което го говорих отново с Сивайло, беше, че тая думичка гаранция трябва да изчезне. Нали? Аз знам, че маркетинга я харесва, но тя не е добра. И хубаво би било да бъде задължение за обратно изкупуване, обещание за обратно изкупуване, каквото и да е, но не е гаранция. Тя е част от самия договор с оригинатора, но да, когато някой така направи това, което съответната компания направи, тогава няма как да бъде активирана, тъй като тя идва от кредитната компания. А иначе за 2 месеца често се случва тези, нали, говоря за компаниите, с които работим, тези кредитополучатели, които са забавили плащане, много често се случва всъщност да правят плащания, но понеже правят частично плащане, дните закъснения продължават да се отброяват, само че инвеститорите получават нали, отново лихва, главница спрямо това, което е погасено. Например, тези кредити, които са, да кажем, с 7 дни вноска, 14 дни вноска, се случва и то нерядко да плащат по няколко вноски наведнъж, но понеже вече има друга вноска, която трябва да се плати, кредита продължават да му се отброяват дни закъснения. Така че не е съвсем така, че не получават нищо през. В смисъл, инвеститорите получават междинните плащания, без да разбират, че всъщност са получили плащане. Тоест, те могат да разберат, ако видят какво са получили по кредита, но неговия статус не се променя. Точно така, да. Получават се тези неща, просто понеже не е всичко дължимо и дните продължават да се отброяват на закъснение. Със сигурност има такива кредити, в които, нали, няма направено плащане за тези 2 месеца, но има и голям брой, които се получават частични плащания.
Да, иначе, тъй като говорихме за любими оригинатори, и Банкар наистина е любимец. Напоследък Вико набира също страшна скорост. А, Тези, които са от MFG, EasyCredit, VivaCredit и двата iCredit оригинатора, особено пък след коронавируса, още по-предпочитани от преди. Защото нали, хората знаят, че са част от холдинга ни и имат доста по-голямо доверие, доста повече предпочитат да инвестират в тях. Така че... Quico са такъв търсен оригинатор. Аз нямам никаква експозиция към Quico на Юво. Не, че не имам нещо против тях, но не намирам някакво, кой знае какво, като value proposition, т.е. като риск-доходност да ми харесват много повече от другите. Ами, това, заради което инвеститорите ги предпочитат е, че са в кредитополучателите им, които качват като сегмент, са от клас А. Имат висока лихва, 9, 10, 11% и са кратки. Около 6 месеца са им кредитите, което нали, е това, което инвеститора иска. Най-високата лихва, най-ниския риск и възможно най-кратки. Така че аз лично така си го обяснявам желанието да си. Интересно колко много инвеститори се вълнуват повече от кредитния рейтинг на конкретния кредит, отколкото от кредитния рейтинг на самия оригинатор. За мен в крайна сметка байбек гаранцията до голяма степен обезсмисля индивидуалния кредит и всъщност ние носим риска на оригинатора от проблеми с оригинатора, не от проблеми с кредита. Но няма нищо. Нали? Всеки има различно усещане за риск. Нали? Да, там вече Алекс е разказала повече за due diligence и мониторинг процеса. Иначе за кредитния клас, на мен ми харесва, че Юво предлага по-различна информация. Все пак, нали, когато байбекне кредита, тези вноски, които остават неплатени, не се получава лихва за тях. Иначе от support гледна точка, аз лично също предпочитам да е за самата кредитна компания, защото защото инвеститорите са свикнали да е така на различни платформи и малко това ги обърква като дойдат при нас, така че аз ще имам по-малко работа по този начин, нали, това в кръга на шегата, разбира се, но определено е нещо, което примерно може да се запази и този рейтинг и да се добави за самата... Да се сложи рейтинг на оригинатора. Да. Нали, то дори всичко да е премерено и да е спрямо правилата, не знаеш на кой какво ще му хрумне в един момент. Винаги има тази опасност, както и се убедихме. Абсолютно, риск винаги има и човек трябва да знае. Нали? Да, определено, когато се започва с нова инвестиция, дали peer-to-peer, дали нещо друго, човек трябва да е наясно какво може и какво не може да се случи и да се преценява. В крайна сметка, всяко нещо в живота е риск, включително инвестирането, и всеки избира кой риск може да поеме и кой риск не може да поеме и действа спрямо тази преценка. Супер! Благодаря много за нещата, които сподели. Ако ти имаш някакви въпроси към мен или нещо... Ами да, аз като човек от сапорта, има ли нещо, с което мога да съдействам, нещо, което не е ясно по платформата в момента? Ами не, за мен има неща, които ми липсват в платформата. Аз ги казах на Иво, ще ги кажа веднага и на теб, ако искаш, нали, за да може и ти да ги ръчкаш там. Най-много ми липсва невъзможността да си анализирам портфейла, как е разпределен по оригинатори, за да знам, нали, къде колко съм вложил. Особено когато, примерно, понякога инвестирам и ръчно, понякога инвестирам не само автоматично и така променям значително портфейла, трябва да се вади нещата в Excel, за да установя колко процента от парите ми са в даден оригинатор. Това ми е най-големият проблем. Вторият ми проблем е, че не мога да видя реалната ми историческа доходност, а не тази прогнозната, която виждам на таблото. Знам, че аз не очаквам да видя реалната за следващия месец, очаквам да видя за миналата година. Това е едно от нещата, които най-много ми липсват и те са най-прости. Другото, което ми липсва, са рейтинг на оригинаторите и този рейтинг и съобщенията за тях, които освен
отчета и някакво писмо от менеджмента, което в общия случай е с преповдигнат тон, както трябва да бъде, да има и някакъв коментар, мнение, нали, от due diligence отдела. Тоест, ние прочетахме този отчет и в резултат на това смятаме, че оригинатора, примерно, е станал малко по-малко рисков или малко повече рисков, може да му променим рейтинга и така нататък. Тия неща ми липсват, но... Тези неща, не знам дали Алекс успява да ги разкажа, но тя ги следи как се представят кредитите и ако някой кредит, примерно, са повече дефолти или по-малко дефолти, променя кредитния клас. Променя кредитния клас на кредита. Тя разказва, че ги следи. Тя следи всичко. Да. Аз искам да промени кредитния клас на оригинатора, когато неговите параметри излязат от предварително вътре. Първо, кредитен клас на оригинатора няма в момента, което е до известна степен не е добра идея за инвеститорите. И второ, нали, когато нещо се случва вътре, то да бъде комуникирано към инвеститорите, за да знаят те, че се случва. Защото някой оригинатор, аз точно казвам, някой може да е оценен днес на клас А, утре да стане клас Б. Някой може да е оценен на клас С, да стане клас Б, да кажем, и така нататък. Нали? И това е нормално да се променя този кредитен рейтинг съвсем, да кажем, на 3 на 6 месеца, на колкото там е нужно. Според мен 3 месеца е окей, нали? Не само на база старите отчети, а на реалното представянето на кредита. Тя разказва много подробно как се случват нещата. Моята идея е само те неща да станат видими за инвеститорите, които ги интересуват. Значи инвеститорите, които не се интересуват, няма какво, за тях всичко е наред. Да. Тези, които обаче искат да получават информация и да мислят, да взимат решение, да се носят отговорност за тях, е добре да се предоставят цялата възможна, включително такава, която е вътрешна за платформата, защото оригинатора си е оригинатор, неговата работа е да каже аз съм най-добрият, който да е той. Винаги. Въпрос обаче аз дали ще преценя сам дали ще прочета неговото писмо, аз съм най-добрия, или писмото, примерно, на Алекс, което каза, тук много е добре, но малко по-зле от миналото 3 месече. Това, честно казано, е много добра идея, когато, нали, публикуваме резултати, да има и коментар от нея, така че да, това ще го предложа. Иначе другите неща, като анализите на портфолиото, таблото, те са планирани, Иво трябва да е разказал повече. Аз също много очаквам таблото, бях видял нещо съвсем примерно е така нахвърлено и много ми хареса. Надявам се да бъде скоро факт. Да. Но благодаря за обратната връзка. Стараем се да предлагаме неща, които удовлетворяват клиентите. Понякога може да отнеме малко повече от желаното време, няма как да се случи моментално, зависи от много други неща. Но все пак смятам, че успяваме да предложим една среда, която може да даде адекватно съотношение между риск и доходност. Точно. Иначе много благодаря за възможността да се видим, макар и виртуално. Надявам се на твоите последователи и на нашите инвеститори видеото да е било интересно и да съм бил полезен, поне с начина, по който да процедират, създавайки автоматично инвестиране, да се доверяват повече на себе си, на своите желания, да проверят в самата платформа какво се предлага и според това да действат, а не просто да следват нещо сляпо или някакво свободно съчинение. Супер, добре. Още едно предложение. Да. Новите инвеститори са важни, защото трябва да има нови инвеститори. Те имат много добри бонуси. Мисля, че един от най-добрите изобщо, така че там няма да ги коментирам. Хубаво е да мислите за някакви промоции и такива постоянни неща, които да задържат и да радват старите инвеститори, които са лоялни, примерно. Защото всъщност те са, според мен, немалък двигател на растежа, особено в трудни времена. Си мислех неща от рода на някакви дребни промоции, да кажем, ако оригинаторите на MFG ми намалят 60 дни back гаранция на 30, това за мен ще е промоция. Да. И такива съвсем символични кешбек кампании от рода на 0,5%, 1% или нещо такова няколко пъти годишно също биха били интересни за съществуващи инвеститори. Ние всъщност имаме такива кампании. Имате, да.
Така е, тази година имахте. Оригинаторите и с такива нали, бонуси през няколко месеца различни кампании. Даже сега не знам дали няма да издам предварително, но... Няма да го издадеш, защото няма да го пуснат днес това видео. Така ли? Не знам. Добре. Подготвяме и такъв лоялти бонус. В момента се обсъжда какво точно да бъде, така че сме помислили и за това. Разбира се, тези кампании, които периодично добавяме като 0.75% или пък 30-дневна гаранция от оригинатора или по-малък мажоритет, те си продължават. Но определено е на място това, което казваш. В момента се подготвя нещо и за по-дългосрочните инвеститори. Супер. Добре, благодаря. Много благодаря. На мен беше приятно. Чао. Чао, всичко добро.